се. Аз съм връзка, връзките се късат лесно. Сивата зона няма гръб, ако нещо излезе. Падаш в сивата зона, без име, една грешка и си вън. Градовете се сменят, аз не паркинга е временен дом. Ако ме сменят, няма шум, системата продължава. Не търся повече, търся да мина още веднъж. Докато е тихо, съм вътре. После друг поема сивата зона. Няма гръб, ако нещо